Е, така почваме. Че успях, май. Филма е така почва. Would you say yes? Yes. Ео! Моля се, обръща. Promise that you hold me close, don't let me go. На една от първите ни срещи на моста на влюбените, голямо клише, на един от плакатите там ти написа едно изречение, което толкова ме разчувства, че го помня и до днес. Домът вече няма да е от 4 стени, а от 2 ръце, усмивка и влюбени очи. По-добре. Колкото беглец. We were never strangers. You were right there all along. All along. Take my heart, don't break it. Love me to my bones. И успоредно всички тези емоции нямам търпение ръка за ръка да изживеем и попием още повече от света.